Намираме се в другата част на нашата лаборация, гостиня и рибната. Тук е достроен един, така да го кажем, притвор, затворен притвор. И вместо да бъде използван за нартекс, това е обособен като параклис. Параклис носи името Свети Архангелски събор. Това е много интересен с подръжката на иконите от Казанския ред. Класическите икони, които са свързани с устройството на иконостаса, така наречения Триптих Деисис, Свети Йоан Кръстител, Иисус Христос, Света Богородица и Младенеца и разбира се иконата, която е отляво на Божията майка с Младенеца и носеща винаги името на храма. В този случай събор Архангелски. Иконите са различни като творби, защото виждате разликата в иконописването. Този стил е характерен за Асеноград от началото на миналия век. Един популярен художник Георги Ксафов или Георги Ксав е рисувал по подобен реалистичен начин икони за доста храна в Асеноград. Такъв е храна Светията нас, такъв е храна Свети Димитрий, между че ли такъв е в този случай, в този параклис. Обикновено винаги в долния край има надпис от зографа, който оказва с съвсем лаконичен текст зографа, неговото родно място евентуално и хората, които са дарили спомоществователи, ктитори за изрисуването на тази икона, конкретно тук или тук. Иконата е скъпо нещо, скъпа вещ, скъпо начинание и не всеки може да си позволи да бъде дарител на икона. В този случай ние виждаме хора от енорията на храм Света Богородица, Православно християнско дружество Благовестение 24-та година, от Никола Боев 1924-та година. Между другото, фамилията Боеви са известна стенурска фамилия с доста така висок стандарт на живота, ако може да го кажем. Тях на изградата с орел на центъра. Тяхна е къща, която се намира тук буквално на метри от храма. Пред нея има два чинара, които съвсем наскоро бяха обявени за защитени. Тези икони, които се намират отляво и дясно на дверите, са много интересни с няколко неща. Първо, иконописният образ на Исус Христос, който стои отясно на дверите, обикновено от кръста нагоре. Тук виждаме Спасителя в тялост. Това е може би заради малкия мащаб, в който трябва да се сложат иконите на царския ред. Другото нещо, което прави впечатление, забележете, ние сме, като българи сме големи, доста добре си спомняме борбата за църковна независимост срещу гърци, но това е дало отражение и върху нашето отношение към християнското изкуство, като изкуство. То се е превърнало в един плоздър, на който ние извършваме реваншизъм, ще ви го кажа по този начин. Виждате отдолу надписа, доста добре, който е дава информация за зографа, за годината на зографисване, вероятно, и за дарителя. Този надпис е задраскан само защото е на гръцки език. На гръцки език е универсален църковен език. Това всеки богослов с ново образование го знае. Виждаме отгоре, много добре. Петната, които нескопосвено са закрили гръцкия надпис и са добавени на църковно-славянски език с титла отгоре. Това е начин да покажем, че чрез църквата ние трябва да се обединяваме, зависимо какъв език говорим, от каква раса сме. Ние сме брати в Христа и всеки един език, който се условия нашия